Има, аре да не пипаш прозореца, бате, таксита. Има багажчето тук, че няма място от газовата, таксита. Има бей от тук, бе, това не е курс, бе, таксита. Има сметката е 4,10, ама кръгло 5, таксита. Има арендата, каското, семеринга на делкото. Това не е живот, бе, таксита. Има бясно, гази, на зелено, таксита. Има, опа, цигарката ще пречи ли? Не, таксита. Таксита всякакви, таксиджии също. Затова поръчай с такси ми, за да дадеш оценка за таксито, в което се возиш. Така следващия път на поръчката ти ще дойде най-доброто такси около теб. Аре, весело и безаварийно.